Състезателката на спортен клуб по лека атлетика Беро е Мирела Демирева остана на седмо място в финала на високия скок на световното паренство по лека атлетика в Лондон. Олимпийската ни вице-шампионка от Рио 2016 изравни личното си постижение за сезона от 192 см, но направи три неуспешни опита на 195 и разочарована напусна над преварата. Преди това Мирела преодоля от първи опит 185 и 189 см. Титлата спечели Мария Ласицкене, която записа успешни опити на 201 и 203 см тя показа леко колебание с фауна 199, но след това отново демонстрира, че в момента няма конкуренция. Рускинята, която в Лондон се състезава под неутрален флаг, беше в серия от 24 поредни победи, като нейното последно поражение дойде на шампионата на Русия през 2016 година, когато отстъпи на Ана Чичерова. Среброто спечели украинката Юлия Левченко, която записа личен рекорд от 201 см. Трета на подиума се качи по лекинята Камила Личвинко с 199 см. Олимпийската шампионка от Рио 2016 Руи Бейтия изненадващо стане едва 12-та. Седмото място за Демирева е най-доброто класиране на български състезател на световното първенство в Лондон.